това е ергена ли? Ама той е много грозен. Жгу кафе. Е, той е някакъв фитнес инструктор. Фитнес инструктор ли е? Според мен е прекомпенсира някакви работи. Абсолютно гарантирано факт. Между другото, аз бях попаднал на някакво клипче, този пичага, той не е много добре артикулиран. В смисъл, той не умее много да говори. Беше нещо толкова мило и... Защо? Никой е толкова объркан. В смисъл, никога не е правил нищо мило през живота си и в момента е объркан ли? Да. Така вайба, така вайба. Оф, чек. Направо искам да си пусна кючек и да бъда пич. Е, why not? Ей, вчера направо. Чай, вчера не знаеш какво стана, човек. Влизам, пускам си лигата в бронз на Боркит, пускам си Азис плейлист кючек. Мале! Аз като ти кажа, че се разбих. Искаш да ми кажеш, Виж. че вместо да гледаме Наруто, си отишла да играеш соло кю Бронз. и да слушаш Азис. Да, беше много яко. Самичка. Да, много по-добре от Наруто, според мен лично. Как мога да кажеш нещо такова? Как мога да кажеш нещо такова? Поне били. Да, но ясно, аз не губя. Дайте да я сталкнем. Как играе на Азис? Мале. Мале. Ох. А това е мучичка ли е? Моля? Това мучичка ли е? Аз мисля, че е някаква лопатка по-скоро. Така, за пясъчник. Ти го е бъдето, този мангал, мога да видиш какъв е мазен само през това. Слушай, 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 слушай. Да. По-мазно нещо, но поне е чудо също. Жена пара служи. Да не кажи. Моля? Това го гледахме току-що в миналата компилация. Какво се случва тук? Някаква циганка му прави магия, слушай. Ако има татко лоши работи. Ако има татко лоши работи. И аз. И аз. Да падне върху парата. Да падне върху Те са парата. дали 300. Моля? Душманите дали 300. Ко? Душмана дали 300. Аз давам 15. За цялото ни семейство. За да цялото ни семейство. Отвори ръкацето. Опани конец. Хармайони Балкан Едишън. Опани конеца. Здраве от пигнацето и за цялото. Само ми кажи колко са бам. Колко възочета са. Няма. Дай конец. Що? Тълни ми ръка. И оцеляват. Истина е началник и на стрима го и казва, пише някакъв гений паляка. Началник и на стрима го и казва, пише някакъв гений. Дени се на якия, то ми е съп. Тука ли си е? Това е Цецо. Цецо Хева, нали беше това, бе? Само ми кажи колко са бам. Колко възочета са. Няма. Не е Цецо Хевана, това е... това е Цеко! Какъв Денис? Денис паляка ли? Какъв е паляка? Дени се на... Пляска ли? Какво е това? Филмата така, е от юми тука, те много бързи пишат. Дени, какво става? Дени са... На пляска ли са? Какво? Сам ли са пляскаш? Как се правиш? Аз не... Аз не видя. Чакай, бе! Евелин, сега като дойдеш, искаш ли да направим стрим с Субарото? Добре. Как се возим в Субарото? Аз ще карам колата. Колата ще ме измори, човек. Субарото ще измори, аз ще измора след Субарото. Къде ще? Не да карам аз, махай се от тук. Махай се, ти не мой да караш. Бегай, ще ме убиш. Спри колата. Давай. Колко пари е бок рап при дука, я да видим. Ма той гелето не си играе, бе, брат! 50 лея! Гелето мене ми е тир 3 симп. И тениска. Къде е тениската? Тениската? Имаш ли тениска? Ако нямаш тениска да... Скамт! Почвам да го търся тоя. Геле, имаш ли тениска?
И на Петеровчо също. То гелето фърля цялата заплата, троши тук по някакви псевдоконтентеджи и да ева. Няма още. Няма, така трябва да се знае кой е баща му. Или кой е баща ни. Значи, ако гелето ни е баща, Дука, Петровчо и аз сме братя. Патока Дафи. Имате най-голямата патка. Аз си я имам и без задан 20. Парамен достъп до ведалята. Пак си го имам без задан 20 лева. Патката ви расте. Тя е голяма. Без задан 5 лева. Роля в Discord сервер имам без задан 5 лева. А, за 2 лева споменаване в края на видеото. Ама за 5 и за 20 няма споменаване. Да го духам. Ама за 2 лева ще ма спомене в края на видеото. Браво бе, Дук. Ево. И за 50 лева пак няма споменаване в края на видеото. Няма проблем, брат. Е да го духам. I have one friend here, Chaya. He is a Bulgarian streamer, very popular, but he talk, I have money, this, that, and every year he flies to Turkey and buying fake clothes like Armani. Намали, Евелин, много силно говори, не се чуваш. А, добре е, добре е, така е добре. Louis Vuitton, Prada, he's like, 10 lira is like 1 lev and he's buying it like this and then he comes in Bulgaria, this, that, walking, you know? I'm big boss Barovets, you know? And, big boss Barovets! fake guy, you know? Yeah. And me, I'm walking here. It's a fake world. Yeah, of course. Fake world, fake people. За това трябва да бъдете Gucci Tigri, boys. Бъдете Gucci Tigri. Friend, Karde, friend. Iran is chin me. Huh? Iran is chin me. I'm not Russian, by the way. Гледай го как се оправдава. From Bulgaristan, my friend. Evet. Kaç bardak, bro? Kaç bardak? 31 bardak için? Ha? I know, bro. Да, какво правиш на Чикаго? Бия ти. Не искаш да си модератор при един истински. Драго, даваш ли моце? Майка ти! Мютам тъй те. Обаче, като цяло не е много такова. Иди нахуй! И току-що те... Пичовете казаха сука, б**т, аз им казах иди нахуй, нали? Е, майка ти! Това не го знае, това не го, те не разбраха. Де б**та мадре, почнаха ме хранат, бате, му набием шамарите на прошли. Как ти иде? Хето! Как мога е такъв израз, бе? Но, не. Тоест човек, ако го видя, живаш по нея. Ужас. Дай ще говорим на море, няма страшно. Хектор! ще се среди оправим нещо. Дат! Ани ти! Ти човек! Цялото се спати! Шит! Това съм аз. Фасти? Чай си преместа камерата, защото се не виждам. О, не, това е прасетата. Трябва да иде на съндъците. Копале, как ме ваншотна? Няма съм чума. Някой има ли обяснение защо този беше агресивен? О, шит! Кура ми! Кура ми, скал чорт! Малумници, мама! Буклоце! Буклоце! Оле! А, всъщност, знаете ли кое е много интересно? Кристиано Роналдо има повече плочки, отколкото Меси има голове в първенството. Никой не му пука, брат. А! Финишадо! Не го видях. Господина, който е приключил отдавна с футбола. А този е някакъв такъв фанатичен суни... мюсюлманин и не харесва Меси явно, защото се кефи. Явно се кефи на манекени, не знам. Знаеш какво? Аз би ви казал, със сигурност мога много добра кариера там, какво беше това? Така където биеш голф, да ходи да играе голф. Е, това бих му казал на Меси.
Oh my f***ing god, okay, dude. Ти представаш ли си толкова да ти пука за футбол? В смисъл има толкова неща, за които мога да ти пука и тебе ти пука за Меси и за Роналдо, копана. То това не е ли kind of old, в смисъл, о, кой е по-добър Меси или Роналдо? Нямам идея. Аз не се кефа на манекенчета, не знае. Това е Black Razor. Нещо ще си ебе майката. Ебе майката, лапте. Фанга. А, чакай малко, аз съм... Какво стана, бе, брат? Какво стана? Как върви? Отивам да пикая. Много ме товари, че като гледам back-to-back компилации, половината неща в тях се дублират. Дайте му чат!